Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Единият от популярните в криминалния свят братя Галеви, Ангел Христов, е починал във вилата си в дупнишкото село Ресилово. Това научи по света и у нас от свои източници. Той, заедно с Пламен Галев, напуснаха страната преди години, след като бяха осъдени за ръководене на организирана престъпна група. Те бяха обявени за издирване с червена бюлетина на Интерпол. Още не е ясно как Ангел Христов е успял да се върне в България без да бъде забелязан от МВР. Първоначално беше обявено, че погребението на Христо ще бъде днес в Дупница, но по наша информация то е спряно рано тази сутрин. Спирането на погребението е във връзка с разследване на МВР как Ангел Христо се е прибрал в България без да бъде задържан за излежаване на присъдата си. Според наши източници няма данни за влизане с неговата самоличност в България. Възможно е да е ползвал документ с подменена самоличност. Пореден масов антиправителствен протест се проведе в Белград. Демонстрацията е петата срещу президента Александър Вучич от началото на май. Протестиращите призоваха правителството да отнеме лицензите за излъчване на телевизионни канали и да бъдат забранени вестници, които популяризират съдържанието с насилие. Участниците в демонстрациите поискаха оставките на вътрешния министър и на шефа на разузнаването. С едноминутно мълчание протестиращите почетоха паметта на загиналите при двете масови убийства в Сърбия миналия месец. Лидерът на руската частна армия Вагнер обвини фракции в Кремъл, че унищожават Русия, като се опитва да създадат раздор между него и чеченските отряди. Евгений Пригожин заяви, че между неговата групировка и чеченската Ахмат няма конфликт, както се твърдеше през последните седмици. Лидерът на Вагнер предупреди, че армията му ще отиде в руския Белгородски район, за да защити местните жители. Заради атаки от украинска територия, все повече хора, руснаци, напускат областта, която граничи с Украина. Крал Чарлз III присъства на селски панаир в румънската област Трансилвания. Вилата на британския монарх се намира в този район. Той пристигна в Румъния в петък за кратка ваканция. В програмата му има само една официална среща с румънския президент, която се проведе веднага след пристигането му. Посещението е първото в чужбина за Чарлз III, след като беше официално коронован. Медии отбелязват, че първата му ваканция е без кралица Камила. Пловдивчанка, чакала над 13 години за общинско жилище, получи апартамент без санитарен възел. От общинското предприятие Жилфонд обяснили, че жената трябва сама да ремонтира имота, ако иска да се нанесе в него. Тя обаче се грижи за възрастната си майка и за дъщеря си и няма средства за довършителни дейности. След като чакала почти 14 години за настаняване в общинско жилище, Мария Димова била принудена да се откаже от единствения предложени до момента апартамент. То да ви кажа заставяне в такъв случай, защото на мен ми казано или взимаш такова в този вариант жилището, или просто ви архивираме булвата и всичко е до там. Край приключ. Няма как аз да поема такъв голям основен ремонт. Когато ми го предложиха, казаха, че това е лек козметичен ремонт. Съобщението, че ще получи общинско жилище, било записано, че то ще е ремонтирано. От Жилфонд обаче обясниха, че ремонти се правят само на апартаментите от фонд Резервен за краткосрочно настаняване на социално слаби и на имотите от фонд Ведомствен. А случаят на Мария касае фонд Найеми, а за там нямало достатъчно средства. Поради този малък ресурс, който разполагам, имаме само 23 работника, финансът също е малък, а ние поддържаме всички общински жилища, детски градини, ясли, при този нисък наем, нали може да вложи и той нещо от себе си, защото наема наистина е символичен. Наредбата за общинските наеми не е променена от 2004 година и към момента месечният наем за конкретното жилище е 45 лева. Голяма част от апартаментите не се поддържат добре от наемателите, но жилища без готови за ползване баня и туалет набили рядкост. По-скоро изключения са. Това просто се е случило в процес на правене на основен ремонт и прекъснал заради получаване на наследство. Нямаме такива жилища почти, които са в това състояние. А Мария се надява, че няма да чака още 14 години за общинско жилище. Ще бъде предоставено друго жилище за оглед, ако той хареса да го наеме. Броят на общинските жилища за предоставяне срещу символичен наем е над 4000 в Пловдив. Свободни обаче са единици.
популяризиране на доброволното кръводаряване в Благоевград. Това е инициативата, която днес организират от кампанията Капачки за бъдеще. Ако в почивния ден искате да се включите и вие, чуйте сега съветите за кръводаряване на доброволците от Благоевград. Наживо Али Мисанков с повече информация. Али, добро утро! Доброто, Жоро. Кръвта не расте по дърветата и всеки, на който здравословното му състояние го позволява, трябва да дарява. По това мото са се обединили голяма част от доброволците в Благоевград. А кой може да дарява и как може той да го направи? Сега ще питаме госпожица Радойчева. Добро утро. Кой има право да дарява? Всеки здрав човек между 18 и 65 години може да дари кръв. И това няма да се отрази на здравословното му състояние. Защо ви ме мотивира да започнете точно такава кампания? Нужда от кръв винаги има. За съжаление, всеки ден виждаме в новините, в социалните мрежи, непрекъснато има апели, че трябва да се дари кръв за някой болен. За съжаление, случва се много често. Искахме да започнем тази кампания, тъй като много хора имат страхове относно даряването на кръв, а те са наистина неоснователни. Искаме да им разкажем повече за кръводаряването, как могат всъщност за 30 минути да спасят човешки живот. Госпожа Трингалова, питаме сега, как могат да мотивират хората да даряват кръв? По какъв начин? Ще започнем сигурно и информационна кампания. Още от утре ще запознаем хората с нещата, които са им нужни, за да даряват, смисъл условията, на които трябва да отговарят. След кръводаряването им се дава бележка за 2 дни отпуск, с които работодателите би трябвало да се съобразят. И това обмисляме. Хубаво е да кажем и кои така вашите статистика, какво показва хората, които най-често имат нужда от кръводаряване, освен новопостъпилите в болница? От кръводаряване имат нужда всички хора, които са претърпели някаква тежка травма, изгаряне. Също при плановите операции е нужна кръв, при секцията също. Има хора, чието живот се поддържа с преливания на кръв. Те са с вродени анемии и хемофилии. Много ви благодаря за това включване, уважаеми дами. Благоевград, трябва да уточним, че на второ място в цяла България по област, чиято най-много има кръводаряване тук в кръвния център зад нас. Въпреки това обаче кръвта не стига. Благодаря на Али Мисанков с призива да дарите кръв в кампанията Капачки за бъдеще. Репортерът на Българската национална телевизия Александър Марков спечели голямата награда от конкурса за телевизионна журналистика «Свети Влас». Отличието за документалния филм «Войната в Украйна» няколко истории по-късно. Награда получи и предаването «Бразди», което тази година отбелязва 60 години в ефир. БНТ участва с 6 номинации. Общо 20 журналисти се бориха за отличията в 13-тото издание на конкурса. Тази награда е доста по-специална от другите, защото става въпрос за едночасов филм, в който проследихме историите на 6 наши приятели от Украйна, които година по-късно войната разпрати в съвсем различни посоки, на съвсем неочаквани места, правяки неща, които не са предполагали, ще правят. Тази награда, освен че е специална, тя е много важна. Защото наградата е наистина за една легенда в телевизионната журналистика, предаването Бръзди. Това са години труд на колеги журналисти. И е много ценно това, че този труд се оценява. Мисля, че е заслужена наградата за Сашо Марков. Той направи чудеса. Всъщност България разбра от него, че има война и репортажите от Мариупол и от първите включвания бяха излъчени в над 75 държави, над 530 пъти. Мисля, че това бяха данните от Европейския съвет за радио и телевизия, така че БНТ показа, че е националната телевизия и съм много горд с тази награда. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето днес и в началото на новата седмица, с прогнозата при нас вече е Павлета Терзийска. Добро утро! Днес над страната облачността ще се задържи значителна, купеста и купесто-дъждовна. И в западната половина ще има интензивни, краткотрайни валежи, придружени и от гръмотевици. Ще има и градушки.
Почти без валежи ще бъде в източните райони. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса. В София около 22. Над Черноморието валежи са малко вероятни. Там ще духа слаб до умерен северо-източен вятър. Максималните температури ще са между 22 и 25 градуса. Температурата на морската вода вече около 20-22 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. И в планините на много места днес ще превали и прегърми по-интензивно, главно в масивите от западната половина на страната. Ще духа до умерен вятър от юг-юго-исток. Максималните температури в курортите ще са от 10 до 14 градуса. Днес ще вали и в повечето райони от Южна Европа, включително и на Балканите, докато в по-голямата част от Западна и Централна Европа ще бъде предимно слънчево. У нас през новата седмица ще преобладава слънчево време. Валежи и грамотевици се очакват в следобедните часове, главно в планинските райони и на повече места в понеделник. Температурите постепенно ще се повишават. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.